Ето ни в студиото отново. Отново ви представяме Даниел Вълчев от Движение България на гражданите. Добре дошли. Добро утро, добре дошли. Не на досегашните физиономии през годините, не на сегашното статукво, това като че ли казаха хората по улиците. България на гражданите как ще се опита да се припознае по някакъв начин, защото и вие, госпожа Кунева, бяхте вице-премиер. Тя беше министър. Нето е и за вас сякаш. Нищо, че изминавате за гражданите. Съгласен съм. Нека да започнем с това, че аз познавам много хора, които считат, че телевизията не е едно добро място и че трябва да има нови интересни телевизионни канали. Това не е основание да закрием една телевизия. Нека да кажем така. Според мен разговора да бъде все пак с една степен малко по-конкретен. Хората говорят 10 дена вече от улиците и площадите и според мен правилното беше онези, които претендират, че изразяват общественото мнение, и политици, и социолози, и анализатори, през тези 10 дена малко да замълчат. Да чуем все пак какво ни казват и другите. Ако забелязвате, Движение България на гражданите не е участвало активно в коментарите през последните седмица или 10 дена и даже много хора казаха, вие се скрихте. Не, не сме се скрили. Човек трябва да знае кога да говори и трябва да знае кога малко да замълчи, за да чуе другите какво казват. И какво чухте? Ние чухме следното. Според нас, българските граждани ни казват две неща. На първо място, че бедността е много голям проблем за българското общество. Наистина има широки слоеве от населението, за които физическото оцеляване започва да става проблем. Извинявайте, обаче през последните няколко години има нови 350 хиляди безработни. 100 хиляди предприятия са затворили врати. Има вече работещи бедни. Самата политика по доходите е принципно сбъркана. На цели големи съсловия бяха задържани доходите. Това бедни и богати винаги е имало. Но сякаш такова разширяване на бедността трудно може да се посочи през последните години. Не ми отговорихте на този въпрос. Това е новото, което се получава. И второто нещо, за което вие всъщност питате, според мен, хората казват, чувството за несправедливост вече достига едни размери, които действително хората не искат да понесат. Те казват, стига, така повече не може. И тук също не би трябвало много да се учудваме. В крайна сметка, по различни данни, около 80% от обществените поръчки в България са, да ги кажа, популярно нагласени, иначе условията посочват горе-долу кой ще ги спечели. Да кажа, че ние продължаваме да сме на първо място по корупция в администрацията. А не е ли трупано и по ваше време? Разбира се, че е трупано винаги. Сега е нещо, което е трупано и при вас. Не знам, не само при мен. Аз съм отговарял за образованието и претендирам, че в образованието такива нива на корупция никога не е имало. Управлението господин Николаев, но нека само да кажем, че разпростирането на един проблем върху всички, които по някакъв начин са имали отношение към България, според мен замазва истинския проблем. Ние може да кажем, че голям проблем е, че Хан Аспарух, крайна сметка, прекусил Дунава, ако беше продължил на запад, днеска ще живеем в Холандия. Нали? Но нека да кажем какви са конкретните проблеми. Забавно казвам. Но конкретните проблеми стоят. Ето аз мога да дам един пример, да речем с студентските такси. Поне вие казвате, трупани са. Абе, те са трупани, ама в крайна сметка сега много се струпаха. Студентските такси изглеждат така. Знаете, че днес ще има протест на студентите. Заради увеличението така на студентските такси. През 2009 година държавата е давала на държавните висши училища малко под 300 милиона, 290 милиона субсидия на всички държавни висши училища. На следващата година те са намалени на 285. След това са намалени на 250. Тоест, има едно постоянно намаляване на средствата, които държавата дава на висшите училища. Същевременно тя разрешава да се увеличи приема, т.е. да има повече на брой студенти. И същевременно казва, добре, вие регулирайте таксите. Сега, ако аз ви намаля на вас субсидията и ви кажа, добре, но имате право да натоварите вашите зрители с това, което аз не ви давам, какво е това? Това е държавна политика. В крайна сметка, висшите училища трябва да компенсират, да не говорим, че има инфлацията и нататък, и те просто правят най-лесното. Вдигат таксите и ги взимат от децата и от техните родители. Второ нещо. Стипендиите през 2009 година бяха близо 34 милиона. В момента, 4 години по-късно, те са намалени на 31 милиона при увеличен брой студенти. Тоест, и тук компенсацията на най-слабите в социално отношение семейства отново е проблем. Трето нещо.
За 2009 година имаше предвидени 60 милиона лева за управление на студентските общежития. Вие знаете, че огромната част от тия блокове са строени 70-те и началото на 80-те години. Това са панелни блокове, абе, тежка работа. Тъкмо този процес започна. Трета година там има 0 лева, 0 стотинки. Ето ви един проблем. Сега, може ли да се реши? Разбира се, че може да се реши. Това не е... Да се намали броя на студентите, защото университетите бълват толкова много висшисти, които пазарната среда в България не просто не може да поеме. Съгласен, но това е, това е отделна тема. Ако държавата разрешава да има в държавните висши училища такъв брой студенти, тя трябва да поеме ангажимента за тях. Довършете си да по тази тематика, вие ни пускате по един терен, в който локализира разговора. Обаче, ето един проблем. Добре, нека да минем на енергетиката. Ама вижте, хората имат конкретни проблеми. Айде конкретен въпрос. Тя няма такъв проблем в смисъл, нали, не ми е комфортно да живее. Конкретен въпрос. Не ми е комфортно, защото... Изкупува да изкупили държавата ЕРП-тата. Абсолютно никакво значение няма дали ще ги изкупи. Няма да реши проблема. Ами, добре. Или ще го задълбочи. Не мога да кажа дали ще го задълбочим, но няма да го решим със сигурност. В момента, прощавайте, в момента Топлофикация като общинска, при това е била държавна, какво от това? По-добра ли е Топлофикация? Въпрос... Валю, топлото го забравихме много бързо. И знаете, единственото по-лошо нещо от частния монопол, според мен, е държавния монопол. Тоест е безсмислено. Топлофикация да спре ли делата срещу длъжниците в момента и какво да кажем на тия, които са платили? Да не сте? Това е концептуалният въпрос. Когато има един монополист и много наброй граждани, ти кого подкрепеш, силния или слабия? Това е концептуалният въпрос. Същото, между другото, е длъжниците на банките. Конкретният отговор на концептуалния въпрос. Според мен, като цяло, системата на събиране на таксите за абонати на топлофикация е абсолютно сгрешен. Аз имам приятели, които от 3 или от 4 години нямат парно и плащат по 100 лева на месец. Да не плащат ли сега? Има такива призиви, няма да платим. Аз не съм специалист по топлофикация, но така или иначе този въпрос трябва да се оправи. Това е въпрос за правовата държава или не за нея? Ама вие сега ме вкарвате в това, аз да призова и да кажа, вижте ми, то по същия начин може да кажете, в Била има или в Ари, да не кажем конкретно, в някой супермаркет има завишени цени. Нали, ние да плащаме ли на касата? Извинявайте. За това ви питам, ето ви, вие сте държавата. Ако ние сме сериозни, отговорни хора, ние трябва да направим така, че това да не се случва. Това да не се случва. Да не се стига до задаване на този въпрос ли? Ами ако щете, да, защото хората задават въпроса не защото на някой му е дошъл на къва, защото това ги изгаря отвътре. Хората не могат да покрият елементарните си сметки. Какво мислите за идеята, която идва от гражданите, да участват гражданите, не знам от кого точно излъчени, на какъв принцип, в управлението на държавата, в състава на всяка една комисия, в всяко едно министерство, да има гражданска квота. Ами, извинявайте, ме, тези хора, които избираме на избори, нали, пак са избрани от гражданите. Това са едно, да кажем, президента не сме го избрали ние и сега ще му сложим едни други да го контролират. Нали, ние сме избрали го си президента, никой не ни го е избрал. Така че това ми се вижда малко в повече, но това, което мисля, че трябва да бъде направено, е, че във всички органи, които регулират монополи, е добре, ако не да има гражданско участие, тъй като не знам как технологично това може да стане, но най-важното, което трябва, те трябва да работят прозрачно. И сега мога да ви дам един пример с топлофика, с цената на електроенергията. Вие знаете, че от една седмица се говори как е възможно да се понижи цената на електроенергията с примерно 8%. И сега човек се задава елементарния въпрос. Добре, ако това е така, каква е била причината това да не се направи примерно през декември или през септември? Значи в тези системи има някакъв така скрит ресурс, който отива някъде другаде. По-важното обаче, отново да кажем какво конкретно трябва да се направи. Да, ние да речем, че съответния орган ще намали цената с 8% и с 10%. Но един човек, който трудно си плаща сметките от това, че ще плаща вместо 330 лева, 300 лева, това променя ли нещата според вас драматично? Според мен не ги променя. Според мен това, което ясно трябва да си кажем, е следното. Да, има някакви краткосрочни мерки, които в момента трябва да бъдат взети. И те вероятно ще бъдат взети, тъй като натиска е такъв, че вече няма къде да се шикалкави. Въпросът е, че има и много дългосрочни мерки, които трябва да бъдат предприяти. Като цяло, политиката по доходите в България е сбъркана. Ние сега се очудваме, че има хора по улицата. Извинявайте, но българските заплати и пенсии са 3-4 пъти по-ниски от гръцките. Гърция се тресе 2 години. Ние защо се чудиме? Българите какви са някакви, не разбира за какво става дума ли? Защо се чудиме на тази работа? Видяхме, че не докрай. От мен един последен въпрос. На тема гражданенето. Всички са гражданенето. Не знам дали правилно използвам думата. Обаче имам спомени. Национално движение.
Симеон II. Граждани за европейско развитие на България. България на гражданите. И после гражданите са други, различни от тези, които са в абревиатурите. Така излиза. Крайна сметка... Не е ли това един блъв, една мутика, която настъпваме всеки път една и съща и всеки се слага етикет гражданин и се самопровъзгласява за такъв повече от останалите? Всеки слага различни етикети. Гражданин доскоро не беше нещо, с което хората много, как да кажа, поне в политиката много се говореше. Обикновено съвсем други неща си залепвах. Либерал, социал и не знам какъв. По-важното според мен обаче е друго. Това е демокрацията. На нас ние винаги сме мислили, че демокрацията е нещо паркетно. Нали, идва Иванов, Петров галантно му дава папката, пък другия, пък трети се спазаряват. Това е демокрацията. Хората имат право да изразяват своето мнение, разбира се и чрез онези форми, които са по-традиционни, но те имат право да изразяват своето мнение и на улицата. Няма нищо лошо в това. И в сечението на всички тези виждания, това е демокрацията. Но последно изречение. В крайна сметка, краткосрочните неща трябва да бъдат направени още сега, но в страната има още много да се копа. И то да се копае много, много, много. Лозето, нали, помним. То не ще молитва, защото приказки чухме. Но някой трябва да изкопае. Благодаря. Благодарим ви. Благодаря. Даниил Вълчев ни беше на гости. Отиваме към...